Заседанието на кадровиците започна с отхвърлянето на искане от Гешев за нови две експертизи. Едната социологическо изследване, което да покаже дали има промяна в доверието на обществото към прокуратурата след брифинга на 15 май и използваният от него израз политически буклук. И втората етимологичен анализ на фразата. Всеки един българин, ако сега се наведе, вече няма да може да се изправи. След като се провежда това от опита ми за убийство до политически инсцениран опит за отстраняването ми, нарушение на всякакви основни правни принципи, нарушение на елементарна дори почтенност спрямо главен прокурор, представете си какво означава и какви гаранции има един обикновен магистрат, пък и всеки един българин. Опасността е да се върнем във времената, когато ни управляваше в нарушение на всякакви принципи за раздаване на властите една тричленка или петчленка, наречена Политбюро. И ще кажа, че вярвам в колегите си, в съдебната власт, членовете на ВСС, че няма да влезат в политическия график. Графика може би на Делян Пеевски и на Бойко Борисов. Кадровиците изслушаха заместничката на Гешев Даниела Машева за емоционалното състояние на обвинител номер едно. Тя разказа, че вечерта срещу 15 май в общ чат ръководители на прокуратурата са получили съобщение за оперативка при главния прокурор. Последвало телефонно обаждане с заръка всички да отидат, за да се сбогуват с Гешев. Това обаче така и не се случи, защото Гешев написа, но скъса оставката си. Аз не съм се родил главен прокурор, казвам ви го искрено и приятелски. Нито ще умра главен прокурор. И въобще не ме притеснява тази процедура. Във Висшия съдебен съвет Гешев внесе и нови доказателства. Ако не бъдат допуснати, защото се счете, че са неоснователни, в рамките на деня би следвало да приключи процедура. А по обед Гешев напусна заседанието. Дебатът продължи, макар и в негово отсъствие. Кадровиците се разделиха в мнението си дали заседанието по процедурата трябва да продължи в отсъствието на Гешев или да се отложи за друг ден. Поред някои от членовете на съвета, главният прокурор шиканира процедурата, докато останалите отбелязват, че той има право на лична защита. Пред сградата на Висшия съдебен съвет се събраха няколко души на демонстрация. Те развяваха плакати с надписи, задавайки въпроса: кой ще разследва Гешев за сготвянето на Иванчева и Петрова?